Страшна жена има, мен ми дава да пием, бе. Защото тя знае, че ние мъжете като пиеме, ставаме по-умни. А она иска си оставям все тъп и прост, ма аз се не оставам. Я ги издевнем, нема, айде! Наливам си акъл. Така стигнава до вратата, викам, че да влезе малко по-тихо, ма не усети жената. Не, че ме е страх от нея. Мен от жената изобщо ме не е страх. Я един ден така бех бил, 3 дена лежах в болница. Мен от нея ма не е страх, викам, се приберем по-тихо, да не събуждам жената. Взе, че отвори леко вратата, събув си обувките, влезох тихо по чорапи, отидах, легна от другата стая, викам, жена ми не ме усети. Не ме усети ли? Ей, че знаете, това жената е като котката. Ми то не мога да го разбереш, газ пи, гамръка, гача скочи. На събаря, като ми отворим такива големи уста, ма като чекмидже. Коя като чуем първите 2 думи, другите на Исус ги знам. Она викам, добре, жена нема вече. Оти ние мъжете лесно обещавам, а не мога изпълнявам. Викам, нема вече, мина 2 дена, забрих пазъка снег, ма този път се прибрах малко по-рано, от 2 часа. Че като стигнава до вратата и не смеем да влем. Ама усети жената, аз стана 3-та световна война укъщи. Викам, чека се приберем още по-тихо, взех си съблека гол по гъщета. Взех си дреите под мишница, тигичко отворих, затворих, отида легна от другата стая, ни мрдам, ни шам, даже не дишам. Пак му усетилата тая моята зми... Това жена, бе. И на съваля пак, като отвори чакмичето, бе, викам, той женската уста. Ако произвежда електрическа енергия, България ще свети денонощно, без режими и атомни електроцентрали.